Здравейте! Днес ще ви покажа една много бърза и една много лесна идея. Значи първо трябва да вземете едно изкуствено цвете, няма значение роза ли ще, червена или розова. Аз съм си взела коледна звезда. Сега ще отворя. Така. Много лесно и бързо ставам. Така. Ето, отворих си я. Няма значение по какъв начин. И взимате една пъка, няма значение какъв цвят ще бъде. Ето пандълка. И след като я завържем, значи вие може всякакъв цвят да си, нали, примерно зелено, жълто или няма значение какъв цвят е. Важното на вас да ви харесва. Кадрим я с ножица или с нож. Кадрим. Това ето. Ето стана. Няма значение как се кадри. Само хващате от тук така и дърпате. И се получава едно много елегантно цвете за украшение. То става и много добре с различни цветове. Ето, например, в оранжево. Ето. И даже аз съм си направила цяла ваза с такива, като украшение. Ето. Много елегантно и красиво изглежда. Ето. Довиждане, това беше от мен, Нази.